Добър ден. Добър ден. Информацията, която Централната избирателна комисия ще ви предостави на този брифинг, е свързана с организацията както на изборите за народни представители на 27 октомври, така и с новите и частични избори, които са насрочени за 20 октомври. Подготовката върви нормално. Вчера обявихме на интернет страницата на Централната избирателна комисия първите данни за предварителните избирателни списъци. Избирателите по предварителни избирателни списъци са 6 640 383. Също така по предварителните данни от Главна дирекция ГРАО, броят на избирателните секции ще бъде около 11 645. Това, разбира се, са много предварителни данни. Броят на избирателните секции се изяснява до последния момент преди изборите, така че това са много предварителни данни. Предполагам всички знаят, че в петък, в законния срок, Централната избирателна комисия взе решение и назначи всички 31 състави на районни избирателни комисии. Те вече работят, в активен период са. Срещу решенията за назначаване на районни избирателни комисии има постъпили две жалби. Едната е срещу решението за назначаване на Рик Кърджали от коалиция ГЕРБ-СДС и другата жалба е от коалиция Продължаваме промяната Демократична България срещу решението за назначаване на районна избирателна комисия 23 София. Делото във Върховния административен съд по жалбата на ППДБ е насрочено за разглеждане утре, 11 септември от 11 часа. По другото дело все още няма произнасяне или насрочване. Сега във връзка с гласуването извън страната, колегата Томов ще каже няколко думи и след това ще продължа. Здравейте! На 6 септември взехме решение 36-34, с което решение обявихме местата, където следва да се работи по организиране на избирателни секции извън страната, съгласно условията на член 14.1 и член 14.3 от изборния кодекс. В него са описани 60 държави и местата в тях. Няма да кажа точна бройка на описаните места. Може да проверите решението на страницата на Централната избирателна комисия и ще обясня защо няма да кажа. Защото решението по член 14.1 и 3 само показва кои са местата, отговарящи на условията на изборния кодекс, за да бъдат там образувани избирателни секции. Възможно е на някои от тези места да няма практическа възможност по една или друга причина това да се случи. Но това са местата, които можем да обявим преди българските граждани да са получили възможността да подават заявления за гласуване извън страната. Тази възможност на страницата на ЦИК ще стане актуална днес от полунощ от 0 часа, стартира и процеса на подаване на заявление за гласуване извън страната. По всичко личи, че броя на секциите, които ще се образуват извън страната, няма да е по-малък, отколкото на предходни избори. И само да допълня колегата Томов, че възможността за подаване на това заявление през интернет страницата на ЦИК ще приключи в 24 часа българско време на 1 октомври 2024 година. Междувременно Централната избирателна комисия прие и решението, с което определи условията и реда за участие на наблюдатели в изборите, така че те могат, организациите, които желаят да регистрират наблюдатели, могат да направят това съобразно решението и в сроковете, посочени в него. Напомняме, че и до 16 септември е срокът, в който електронните медии, печатните медии и онлайн новинарските услуги следва да обявят на интернет страницата си условията и реда за предоставяне на време за отразяване на предизборната кампания, както и тарифите си, като условията трябва да бъдат еднакви за всички участници в изборния процес. Във връзка с машинното гласуване, изтече срока за подаване на оферти, подадена е една оферта и продължава процедурата по обществената поръчка за избор на изпълнител. По отношение на регистрациите за участие в изборите за народни представители, към момента са подали документи 19 партии и 6 коалиции. От тях регистрирани са 9 партии,
останалите се обработват документите и се проверяват подписките в главна дирекция ГРАО. На две от коалициите Централната избирателна комисия отказа регистрация. Едната коалиция обжалва решението на Централната избирателна комисия. Делото в Върховния административен съд е насрочено за разглеждане утре 11 септември от 11 часа. На интернет страницата на ЦИК има традиционно откритата рубрика «Избори за Народно събрание» на 27 октомври и там се публикуват всички данни, приети решения, както и в регистрите, всички данни за регистрираните партии и коалиции, както и съответно постановените откази. Там има линкове към решенията. По отношение на новите и частични избори, които са насрочени на 20 октомври, искам да обърна внимание, че това са местни избори, които се произвеждат между общите местни избори и партиите, които са регистрирани, и коалициите, които са регистрирани за участие в общите местни избори през месец октомври 2023 година, само биват допускани въз основа на заявление за участие в нови или частични избори, като това са различни видове избори. Новите избори се организират тогава, когато са обявени за недействителни резултатите от гласуването. Такива са случаите в момента за кмет на община Омуртаг. Или когато на балотаж не е избран кмет, тогава се организират нови избори. Когато имаме предсрочно прекратяване на пълномощия на кмет, се организират частични избори. И затова това са два различни вида избори. За новите избори, за които приключи регистрацията в допускането в ЦИК, допуснати до участие са 8 партии и една коалиция. А в частичните избори, за които срока изтича на 14 септември, допуснати до участие в момента са 6 партии и 2 коалиции, като, както казах, срока продължава. За нови и частични избори имаме две решения, с които е отказано регистрацията на нова коалиция, която заяви регистрация за участие в тези избори, и мотивът за това е, че в състава на тази коалиция е включена партия, която вече е регистрирана за участие в местните избори и е невъзможно участието, недопустимо е по изборен кодекс, участието на една партия в един и същи вид избор, самостоятелно и едновременно с това в състава на коалиция. Едното от решенията на ЦИК се обжалва в Върховния административен съд за отказа и предстои произнасяне, а във връзка с участието на тази партия в новите частични избори бяха подадени две заявления за заличаване на регистрацията и в нови, и в частични избори. Централната избирателна комисия не прие решение, прие отхвърлително решение, което означава, че няма необходимото мнозинство от 2/3 от участващите в гласуването. Тези решения също се обжалват във Върховния административен съд и в момента се разглеждат в открито заседание от 14 часа жалбите срещу тези две решения. Още нещо във връзка с регистрациите за изборите за Народно събрание. След като вчера Централната избирателна комисия прие решение, с което отказа на двете коалиции, в състава на които беше включена партия за движение за права и свободи, в ЦИК постъпи заявление за регистрация на партия Движение за права и свободи за участие в изборите за народни представители, самостоятелно участие. След като беше подадено това заявление, до момента са постъпили още 8 документа от двамата представляващи партията, с които се оттеглят или потвърждават действията на съответния представляващ партията. Подписката се проверява в главна дирекция ГРАО и Централната избирателна комисия ще се произнесе по подадените документи, след като бъдат събрани всички относими документи, а именно и подписката се върне от главна дирекция ГРАО. Това са нещата, които имаме да съобщим. Въпроси имате ли? Да, разбира се. Соня Култоклиева. Госпожо Матева, дали сте информирани, и ако не сте, моля да се информирате и да разберем на следващата пресконференция, кога ще бъде разгледан от членовете на комисията моят сигнал до Комисията за противодействие на корупцията и до ЦИК, в който се казва: моля да бъде извършена проверка, съответно да бъде образовано производство по установяване конфликт на интереси на Савинч Османова Сулакова, секретар на Централната избирателна комисия и член на Централното оперативно бюро на политическа партия Движение за права и свободи,
тъй като аз смятам, че тя нарушава член 76 от Закона за противодействие на корупцията. Втори въпрос. Установих вчера, беше публикувано в ПИК, че петима членове на Централната избирателна комисия, двама от ГЕРБ, двама от ИТН, един от БСП, се канят да заминат от 3 до 8 ноември като наблюдатели, гости или Бог знае какво за президентските избори в Съединените американски щати. Дори грубо сметнах, че тази командировка ще струва около 30 000 лева. Ще остане ли командировката предвид на новите обстоятелства и предсрочния вот в България или не? И госпожо Матева, имам към вас една лична молба. Тъй като не отговаря на моите телефонни обаждания, на моите смс-и председателката Камелия Нейкова. Предайте й, моля, никой не се е скрил до сега от Соня Култоклиева. Ще трябва рано или късно да ми отговори за конфликта на интереси, за свързаността си с една партия, която не казвам, че е била продавана, но предоставяна за регистрация и нейните наследници се озоваха в коалицията на ДПС Доган. Ще трябва на мен или на някой друг колега все пак да отговори на тези въпроси. Аз допускам, че вие се чувствате неудобно, защото след разкритията на медиите, председателката не е точно човека, който носи морала и отговорността, така да води Централната избирателна комисия, че тя да бъде обективна и безпристрастна. Госпожо Култоклиева, моля без лични квалификации. Се справите с тези избори. Моля без лични квалификации. Дано Бог да ви пази. Благодаря, Бог да пази всички. По въпросите отзад напред, по отношение на това госпожа Нейкова дали е била член или заместник-председател на една от партиите. Тя е била заместник-председател до 2019 година на партия Нова Алтернатива. След като е напуснала тази партия, какво се е случило с нея, сменено или името, кой е представляваш, не можем да ангажираме госпожа Нейкова по въпроса. По отношение на първия въпрос за госпожа Солакова, сама казахте в изложението си, че сте пуснали сигнала до Комисията за противодействие на корупцията. Централната избирателна комисия е в копие. ЦИК няма правомощие и няма да разгледа този сигнал. Докладът беше със сведения. По отношение на командировката... По отношение на командировката в Съединените щати има такова решение на ЦИК и то е свързано с преценката ни, че тогава е възможно тези хора да отидат и да придобият един доста важен за комисията опит, срещайки се с представители на американските изборни органи, проучвайки провеждащите се в същото време избори за президент на Съединените щати. От 3 ноември, когато няма още да е свършила активната фаза на изборите в България? Не, ще бъде свършила, ако произведем избори на 27 октомври. Да, но тогава имате да получавате заявления, да отговаряте на въпроси за отказали се приели депутати. Централната комисия е взела своето решение и е преценила оставащите членове могат ли да се справят. ЦИК се състои от 15 членове, всички сме равнопоставани и сме... Една трета от членовете няма да ги има тука. На държавна издръжка ще бъдете, когато тук ще има десетки въпроси. А вие, господин Томов, още ли сте член на ръководството на Да България? Или там, каквото беше от демократична общност? Никога през живота си не съм членувал в политическа партия. Не очаквам вашето извинение. Вашето извинение ще получа ли, защото току-що обявихте публично една лъжа. Още ли сте член, попитахте вие. Може ли по същество, извинявам се? Ако обичате, съжалявам, имам пълното право да се почувствам обиден от начина, по който зададохте въпроса. Може ли по същество, Иван Гергов, по същество, ако може Иван Гергов труд? Казахте, че се бавите с решението си отписване или вписване на ДПС заради не чакане сме, на ГРАО. Много ви моля. Заради чакане на ГРАО. Много добре, ви моля, изчаквате. Нека да не се въвеждат такива... Добре, изчаквате, така да кажем, с този... термин. Процедурата в Централната избирателна комисия по регистрация на партии и коалиции е винаги една и съща. Подават се документи за регистрация, не се извършва регистрация при приемането на документи.
Когато се подадат документи за регистрация, един от документите, който изисква изборния кодекс, е подписка от 2500 избиратели. Тя се изпраща за проверка в главна дирекция ГРАО и след като приключи проверката и се върне протокола с резултата от проверката, тогава е окомплектована цялата преписка, за да може Централната избирателна комисия да вземе решение. Ние не се бавим. Тогава, когато се върнат документите, ги разглеждаме на свое заседание и регистрацията или отказа от такава се извършва с решение на Централната избирателна комисия. Нито на някой от ръководството, нито на отделен член, нито на колегите, които в случая са приели документите. Благодаря, госпожо Матова, за заснението. По-скоро въпросът ми беше в какъв срок би трябвало ГРАО да върне обратен отговор. Има ли риск да не бъде регистрирано ДПС въобще, независимо в коя форма, на тези избори? Тъй като срока скоро стича. И в колко ден е срок най-вече? Главна дирекция ГРАО работи непрекъснато и ежедневно ни връща резултати с подписки, проверяват ги по реда на постъпването. Ще приключат проверката, предполагам, най-късно в сряда или четвъртък, в четвъртък или петък, тъй като утре е последния ден за подаване на документи за регистрация и вие от опит знаете, че в последния ден, когато се подадат документи, се регистрират партиите и коалициите при неприключила проверка и след като се върне резултата от проверката, се взема решение за заличаване или остава регистрацията. Не мога да кажа кога ще приключат, защото не мога да гадая колко партии и коалиции ще подадат документи днес до края на деня и утре и трябва да бъдат проверени подписките. Централната избирателна комисия взема своите решения в срока, указан по закон, по изборен кодекс. ДПС да не бъде на избори. Има ли риск да ДПС да не бъде на избори? Може ли, извинявайте, ако, може ли, ако обичате да задавате въпросите с микрофон, в поредността, в която може втори въпрос, ако може на втори въпрос, да ми отговорите дали да има риск ДПС да не се яви на изборите? Аз се надявам, че няма да се стигне до ситуация, в която българските избиратели да бъдат лишени от правото да гласуват за партията, която са избрали. Но въпросът, който вие задавате, следва да бъде адресиран към представляващите Движението за права и свободи, които заемат рязко противоположни позиции по много въпроси, свързани с регистрацията на ДПС с тези избори. Във връзка с ситуацията, политическата ситуация в страната, оказван ли някакъв натиск на Централната избирателна комисия или поне правен ли опит за политически натиск при вземане на решение за регистрация на една или друга партия и коалиция? И втория ми въпрос е, смятате ли, че ЦИК остана абсолютно безпристрастен при вземането на решение за приемане на документите на двете коалиции от двете крила на ДПС, защото всички слушахме това заседание и за мен лично имаше политически коментари от членове на ЦИК. Господин Томов, вие ги